Колко пари вече дадохте за мазела за стави и обезболяващи? Много, нали? И какъв резултат получихте? Точно така. Никакъв. Или временно облегчение, след което всичко се връща отново. Защото проблемът не е в болката. Болката е знак, че на ставите им липсва подхранване, смазване и възстановяване. И знаете ли колко струва средство, което помага на ставите всеки ден? Само 83 евроцента на ден. Толкова струва плавна победа. Умните хора не чакат болка и не чакат цените да паднат, защото те не падат. Те започват на време. Купете сега, докато цената още е достъпна. Изпратете това видео на човек, който казва, че му е скъпо да се грижи за ставите си. И напишете победа в коментарите. Ще ви изпратя линк към комплекса Плавна победа на лично съобщение.